Здравейте! Днес ще разнищим два термина, които сигурен съм много от нас са чували, а може би дори са бъркали – деменция и болест на Алцхаймер. Защото, да, те често се използват като синоними, но всъщност не са. И е наистина важно да разберем каква точно е разликата. Така че нека да сложим край на объркването веднъж завинаги. И така, тук е големият въпрос – деменция или Алцхаймер? Често ги чуваме заедно, но, както казахме, не са едно и също. Каква е тогава разликата? Защо едното е, да кажем, общо понятие, а другото е много специфична болест? Именно това ще разберем сега. Ето набързо и през какво ще преминем. Първо ще видим какво точно е деменция и какво е Алцхаймер. После ще разгледаме симптомите и етапите на болестта. Ще надникнем и в самия мозък, за да видим какво се случва там. След това ще поговорим за диагнозата и прогнозата и ще завършим с това какво може да се направи за справяне и превенция. И така, да започваме с първата и най-важна точка – да разграничим двете понятия. Нека видим голямата картина и конкретния пример. И така, първо – деменцията. Най-важното нещо, което трябва да запомним, е следното. Деменцията не е конкретна болест. Представете си я като един голям чадър. Това е общ термин, който описва състояние, при който когнитивните функции се влошават. Става дума за паметта, за мисленето, за способността да се взимат решения и то до такава степен, че това започва сериозно да пречи на ежедневните дейности. Добре де, деменцията е чадър, но какво има под него? Оказва се, че има доста неща, които могат да я причинят. Обаче, както виждаме, едно от тях е, абсолютно доминиращо. Болестта на Алцхаймер е отговорна за цели 60 до 70% от всички случаи на деменция. Това е наистина огромен дял и точно за това често ги бъркаме. И ето тук вече идва ред на болестта на Алцхаймер. Ако деменцията е общото описание на проблема, то Алцхаймер е конкретната болест. Това е специфично невродегенеративно заболяване. С други думи, нещо прогресивно уврежда мозъка, като бавно, но сигурно разрушава паметта и други ключови умствени функции. Именно то е причината за симптомите. Добре, нека го кажем с един съвсем прост пример, за да е кристално ясно. Представете си, че деменцията е като да кажете «колата ми не пали». Това е симптомът, нали, проблемът. А болестта на Алцхаймер е конкретната причина. Например, акумулаторът е паднал. Разбира се, колата може да не пали заради проблем със свещите или липса на гориво. Това са другите видове деменция. Но падналият акумулатор или Алцхаймер е най-честата причина. Добре, вече сме наясно с разликата. Деменцията е синдром, Алцхаймер е болест. Сега нека видим как точно протича тази болест. Какво е пътуването, през което преминава един човек с Алцхаймер? Обикновено развитието на Алцхаймер се разделя на три основни етапа. Ранен, среден и късен. И разбира се, всеки етап си има своите специфични характеристики и предизвикателства. Всичко започва с ранният етап. Тук симптомите са, доста коварни, защото са леки и често едва доловими. Най-често се забелязва проблем с запомнянето на нова информация, нещо, което е казано вчера или къде са оставени ключовете. Може да има и трудности с планирането на деня, с решаването на някаква по-сложна задача. И най-големият проблем е, че много често и самият човек и близките му отдават това на умора, стрес или просто на нормалното остаряване. След това идва средният етап. Тук вече нещата стават много по-сериозни и независимостта на човека започва да намалява. Загубата на памет се влошава значително, стига се до там, че може да е трудно да се разпознаят дори най-близките хора, деца, партньор. Появяват се и проблеми с говора, с четенето и често виждаме и поведенчески промени. Човекът може да стане по-раздразнителен, объркан или да започне да се скита безцелно. И накрая идва късния етап. Тук, за съжаление, човекът вече е напълно зависим от грижите на околните. Способността да се говори може почти напълно да изчезне. Дори елементарни физически дейности, като хранене и преглъщане, стават трудни. В този етап хората често са приковани на легло и се нуждаят от денонощна грижа. Добре, видяхме как болестта изглежда отвън. Но какво всъщност я причинява? Нека сега надникнем под капака, така да се каже, и да видим какво се случва вътре в самия мозък.
Кои са тези протеинови виновници? Оказва се, че в основата на всичко стоят два вида протеини, които, започват да се държат не както трябва. Те се натрупват в мозъка и можете да си ги представите като някакъв боклук, който бавно запушва комуникационните канали между нервните клетки. И когато тези канали се запушат, клетките просто спират да работят и в крайна сметка умират. Първият от тези виновници са така наречените амилоидни плаки. Това са едни лепкави натрупвания на протеин, наречен бета-амилоид. Проблемът е, че те се образуват между нервните клетки, като буквално застават на пътя на сигналите, които клетките си изпращат една на друга. Получава се нещо като задръстване по магистралите на мозъка. Вторият проблем са неврофибриларните възли. Те пък се образуват от друг протеин – тау. Тук проблемът е различен. Тези възли се натрупват вътре в самите нервни клетки. Представете си, че те разрушават вътрешната транспортна система на клетката, нейният скелет. И без тази система клетката просто се разпада отвътре и загива. И след като вече знаем какво се случва на клетъчно ниво в мозъка, идва логичния въпрос. Как лекарите разбират, че става дума точно за Алцхаймер? И каква е прогнозата, след като диагнозата е поставена? Тук има един доста голям парадокс. Оказва се, че 100% сигурна и окончателна диагноза за Алцхаймер може да се постави едва след смъртта, чрез изследване на мозъчна тъкан под микроскоп. Докато човек е жив, лекарите говорят за клинична или вероятна диагноза. Тя се поставя на базата на много неща. Разговори с самия човек и близките му, специални когнитивни тестове и, разбира се, образни изследвания като ядрено-магнитен резонанс, които помагат да се изключат други причини за симптомите. А що се отнася до прогнозата, тя за съжаление подчертава колко сериозно е това заболяване. Средно хората живеят между 3 и 12 години след поставянето на диагнозата. Разбира се, този период зависи от много неща. На каква възраст е поставена диагнозата, какво е общото здравословно състояние и така нататък. И тук стигаме до, може би, най-важния въпрос. Какво може да се направи? Въпреки че, за съжаление, все още нямаме лек, който да спре болестта, има начини тя да се управлява и, което е още по-важно, има начини да се опитаме да намалим риска от развитието й. Важно е да сме наясно, към днешна дата няма лечение, което да може да спре или да обърне хода на болестта на Алцхаймер. Това, което имаме, са терапии и медикаменти, които помагат за облегчаване на симптомите. Те могат временно да подобрят паметта или да помогнат с поведенческите проблеми, като по този начин подобряват качеството на живот, поне за известно време. Но нека поговорим и за превенцията, или поне за намаляването на риска. Все повече изследвания показват, че начинът ни на живот има огромно значение. И тук няма нищо изненадващо, всъщност. Редовната физическа активност, здравословното хранене, това да поддържаме мозъка си активен, с четене, с решаване на кръстословици, с учене на нови неща. Социалните контакти също са изключително важни. И, разбира се, да следим за сърдечно-съдовото си здраве. Кръвно налягане, диабет. Оказва се, че това, което е добро за сърцето, е добро и за мозъка. И така, нека да обобщим най-важното, което научихме днес. Деменцията е синдрома. Общото описание на проблема, загуба на памет и други умствени способности. Алцхаймер е болестта. Конкретната причина, която най-често води до този синдром. Може би най-простото правило е: всеки човек с Алцхаймер има деменция, но не всеки човек с деменция има Алцхаймер. И това ни остава с един финален, но много важен въпрос за бъдещето. Всяка изминала година науката разбира все повече за тези сложни процеси в мозъка. И голямата надежда е, че един ден ще можем да направим крачката отвъд простото облегчаване на симптомите. Можем ли да се надяваме, че ще стигнем до момент, в който ще можем да спрем болестта, преди тя дори да е започнала? Здравейте! Днес ще разнищим два термина, които сигурен съм много от нас са чували, а може би дори са бъркали – деменция и болест.